Е толкова, да. Не повече от толкова. Сега, значи, като махаш крака от гъста и натискаш спирачка, когато искаш да спреш. Чули? Така. Хайде сега, хвани тук е тази чача. Така, натисни спирачката. Спирачката я натисни. Големия. Не само другия крак, да. Така. Сега натисни и това нещо. И давай на директ. Ей, тук е директ. Светна ли директ? Да. Кирил кара кола. Сам самичък. Мисля, че по-надясно, откато наляво няма къде да ходиш. И аз не виждам къде е път, ама... По-надясно още. Още надясно, още. Още надясно, още. Още надясно. Сега да ви наобратно. Вървяки наляво, да. Обърни наобратно. Още наляво. Не е големен сняг. Караме. Още наляво. Кирил, да ти ви, направо още наляво. дрифтиш. Така, да, точно така. Браво, изправя волана, де. Изправи. Кирил, изправи го вече. Ай, Кирил. Да, още наляво. Сега пълен десен, за да завиш на обратна пак. И газ. Я много газ подай. Пускай волана, пускай го. Така, обратно, давай. Още наляво върви, още наляво. Наляво. Сега пълен десен да завиеш. И го изправяш после десния. Така изправяш да. Така, газ. Виждаш ли машината как е? А? Да. Да. Кириле, виждаш ли добре пътят? Да. Виждаш го, така ли? Не му трябва повече. По-надясно там, прямо не знам дали има път изобщо. Ами завърти, но надясно до край, надясно. Край, надясно, с много газ. И я обръщаш, давай. Изправяй. Изправяй. Вика, че можеш да не даваш. А как спираш? Я спре? Здраво спираш. Рязко. Айде сега обърни в обратна посока. Изправяй. Дай малко наляво, да. Още наляво, да. Е, там, бара. Е, тук, така. Още наляво малко. Още наляво. Оп, стоп. Стига ляво, че е дойдем извън пътя. Не повече. Не, чакай малко. Не повече наляво. Не, чакай, спреда малко. Ясно. Айде сега завивай надясно. Не толкова изведнъж, ако караш и завиваш. Сега наляво наляво да я обърнеш наляво. До край наляво. Дай газ сега. И дръж така наляво. Оле! Дръж наляво. Дръж газ.
Дръж наляво и газ. Не, Кириле! Кириле! Дръж наляво и газ. Стига, стига, стига вече. Спирачка. Спирачка. О, не, Кириле! Какво ще кажеш? Дрифтиш ли? Чакай, че аз не знам. Не, чакай, там няма път. Надясно зави. Надясно. Надясно зави. Или по-добре Надясно. наляво. Не, спри. Ще излезеш там, виж каква копка има. Или наляво, или надясно, татко. Ти нито наляво, нито надясно. Дай наляво, дай надясно. Ти караш направо. До бутилката карай. До бутилката, зелената бутилка. Ти не я виждаш ли това? Я Дори знам какво е. Айде.